Дами и господа, пред следващия ни гост припадам като тинейджърка пред Джастин Бибър. Израснах с неговите песни, а както виждате, израснал съм добре. Най-хубавите ми спомени от училище са как си припявах светофарът е зелен. Продължаваме напред и горе-долу това са ми спомените. Затова съм и много щастлив да поканя в студиото титана на българския хип-хоп, поета, който може да напише готин текст дори за редението на опашки в Топофикация. Шекспира на БГ рапа, моя личен кумир, Ицо Хазарта! Бездомен, бетомен, бетомен. Имам човек в НАП или дреме на гърба. Имам човек в КАП и повече няма да ходят да се реда. Имаме човек и тука, имаме човек и там. Имам откъде да купа и да ти продам. Имам човек в НАП или дреме на гърба. Имам човек в КАП и повече няма да ходят да се реда. Имаме човек и тука, имаме човек и там. Имаме и нещо друго в района на Ихтиман. Имам един човек, винаги дава цени на производител. Винаги би ми намерил всичко от сервули до изтребител. Имам и отмъстител на шамарите заместител. Невероятно любезен господин. Ти съдебен изпълнител. Ето го човека, който за процент го прави. Имам толкова хора, колко на концерт на слави. Имам човек, приятел на човек в НОИ. Бързо действам, он намери Старков чек, бе мой. Имам човек, ако ти наложат глоба. Имам друг човек, ако ти сложа скоба. Имам трети, ако ми забие компа. А баба ми е човека, който готви боба. Къв е филма? Нема драма. Имам човек, като човека ми няма в този ден. Викат по човека джентълмен. Държи ме по-високо и от Белмекен. Имам стари другари, дървари имат братва. Имам стари златари, като на циганска сватба. Ако Зизо ти бие задна ножица, имам човек във втора градска болница. А Вера ми дава на версия в магазина. Дължа му 50, не съм го виждал от година. Само ако е за работа, не ме търси. Щех да съм министър на труда, ма ме мързи. Имам човек в НАП или дреме на гърба. Имам човек в КАП и повече няма да ходят да се реда. Имаме човек и тука, имаме човек и там. Имам откъде да купа и да ти продам. Имам човек в НАП или дреме на гърба. Имам човек в КАП и повече няма да ходят да се реда. Имаме човек и тука, имаме човек и там. Имаме и нещо друго в района на Ихтиман. Пара да минаме първи, мини отпред, с приоритет. Имам човек с имунитет, няма тре, разбивам врата. Ти имаш шперт, само го правя за кеф и в момента идва експерт. Както обикновено този текст пак вади мадрец. За бокуци и гадини имам човек в хей. В каруци и машини имам човек в хей. Имам човек и мъже ни по 50. За траверсите имам човек в БДЖ. Имам един човек, има да дава много пари на КТБ. И знак лезе колата ми на КПП. После ми звъни и нафтата свърши и споко. Имаме човек на еко, на Shell и на OMV. Имам най-добрия майстор, теракота и фаянс. Имам психотерапевт и изпавам в транс. Като съм притеснен имам човек в данс. А когато си ерген имам в Магаданс. За първа вноска имам и човек в БСК. Имам и за първа покъс за ДНСК. Първа помощ от човека ми в ПЧК. За твоята първа среща с госпожица пред НДК. Имам човек, когато не е лесно. В България е интересно. Обикновено много често не е честно. Имам хора за диети, хора за банкети. Имам рап за пенсионери и за пубертети. Имам човек в НАП или дреме на гърба. Имам човек в КАП и повече няма да ходя да се реда. Имаме човек и тука, имаме човек и там. Имам откъде да купа и да ти продам. Имам човек в НАП или дреме на гърба. Имам човек в КАП и повече няма да ходя да се реда. Имаме човек и тука, имаме човек и там. Имаме и нещо друго в района на Ихтиман. Как, какво ще стане, ако Хазарта примерно мине в сивия сектор? Ицо Хазарта, ком не си палет нова, дами и господа, аплодисменти! Точно така! Прекрасно! Господин Петров, добър вечер. Много ми. Заповядайте на нашето тюркоазвено футиолче. Как сте? Калосирфате. Много добре, благодаря. Калосирфате. Ай, в Харистополи. Харика, кего. Дека талава типота. Ендак, си оре, авто е. Той не разбра нищо, човека, какво да ви кажа. Откъде е тази любов към Гърция? Аз се почувствах специален в един момент, като ти гледах. Ти би трябвало да се чувстваш специален във всеки един момент. Вече да. Ами, дълга история любовта към Гърция. Как точно стана това, че реших да го покажа? Всеки има скрит талант. Така е. В крайна сметка. И, кой е гръцкия? Има редица начини хората да покажат своите скрити таланти, без да се предразсъдат и без да се притесняват. Точно така, дами и господа. Никой не се притеснява, особено в нашото студио. Скоро се върна от Тайланд. Да. Как си изкара там?
Да. О, много добре. А, ти бил ли си в Столипиново? Или да речем в Татърли. Татърли? Ами... Нещо такова, само че с море. Много приятно ми звучи. Много хубаво. Значи, как не се век сетил 20 часа път и накрая пак малата. Всичко наред ли беше там? Не се разстрои по някакъв начин? Ами, аз периодично се разстройвам по всекакъв начин. Но беше добре, да. Това ми беше стара мечта. Януари месец да отида на море. Сега, нали, шегуваме се, но нещо, за което не съм се съмнявал и за пореден път се убедих е, че Европа си е Европа. Няма по-хубаво място от Европа. Просто нека си януари не мога да отидеш на море в Европа. И така. Но бях доволен, да. Какво яде там? Аз съм чувал, че се купуват само тройно пакетирани храни. Манго. Манго? Не тройно пакетирани. Да. Ти да, за това се разстроил. Плодове много ядохме. Да, всекви неща ядох. Абе, добре беше. Доволен съм. Нали ти казах. Не го очаквах така. Нашите баби, прабаби, са полагали доста усилия да се... Нали, да не живеят заедно с домашните си животни. Да, така, да готват на все пак на место различно от това, което е тоалетната. И 2020 година такива като нас решават, че шопа да не изсипеш една труба пари да идеш в малата на 20 часа път. Но... да, това най-силно впечатление ми направи, че те имат много сериозен проблем с пластмасата. Нещо, което ние тук не забелязваме. България е 100 пъти по-чисто. Определено, особено плажовете. Аз бях шокиран. Дори най-хубавите им плажове са чувствително по-мръсни от нашите. Но в крайна сметка предполагам, че това е една голяма държава. Аз не предполагам, че мястото, което съм бил, е било такова. Надявам се да имат и по-хубави места там. И аз се надявам да отидеш на тези по-хубави места някой път. След България търси талант, след като свърши сезона и по времето на снимките, спираха ли те хора по улицата, за да си демонстрират таланта? Някой казва, Ицо, да, глед, са какво му прави. Да, най-вече, ММА-ци, те още... Те още отпреди предаването. Обичат да ми го демонстрират този талант, не знам защо. Явно ги предизвиквам по някакъв начин. И има много талантливи между тях. Аз затова и така изчезвам от време на време, не се появявам, защото някой по-талантлив, като ме докопа и по-стрея, но санитарен такъв един период да мине. Никога по лицето. Това е първо право на водещия по телевизията. В BTV особено. Ама другите и тук ли ще го има това? Стига, не стига, че по улицата, дай да не дай сега. Нали тук е по-приятелска атмосфера. Приятелско нищо няма. Няма да демонстрирам моят талант сега. В този момент приготвили сме изненади на Ицо Хазарта, дами и господа. Само след малко, знам, че много ги обичаш. Останете с нас! Здравейте отново в студиото. Имаме човек от Хазарта. Парчето ви, имам човек с хомлеса, пожена, не бива успех. И пак, как винаги успяваш да вкараш това, което пееш в народния фолклор, да се превърнеш в... Винаги, сега вече имам човек насякъде, с абсурд, като правите песни, всичко влиза в народния фолклор. Ти не ги правиш тази мисъл, винаги се случва. Не съм разсъждал по тази тема, но специално песента с хомлес от... Няколко години имах много голямо желание да направя песен с него, понеже смятам, че той е един от най-талантливите млади изпълнители. И така се получи. Хомлес е топ човек. От underground-а. От underground-а, така наречени. От подземието за хората. Но ти прати в този клип доста хора в подземята. Още в началото започнахме с взривове. Горкия човечец си отиде много набързо, но... Няма да те разочаровам, защото всъщност ще те разочаровам, че то не си отишъл толкова лесно, господин Петров. Ще пуснем едно видео. Колеги, нека да го видим това. Имаме много сериозен човек там. Имам хора навсякъде. Рапърче, а?
Какво си мислиш, че като не взриви, ще умре ли, бе, а? Че аз имам човек в моргата, бе, моето момче. Ей, хазарче, хазарче, много сгреши ти, много сгреши. Немаш вече никакви хора никъде. Значи ми пълни зала едно на НДК, а? От тук нататък само селски читалища за тебе. Там ще ми рапиркаш. Ще ми пееш галка малка. С Криско ще пееш, ей! С Криско! Ясно ли ти е? И запомни, едно запомни! Туалетно ти само за служители, нали ви казах? Ясно ли ти е, бе, Гизарче? Янеца е това. Той се е съвсем наред. Това беше наистина яко. Благодаря. Да, чакай, че съм малко още... Това е приятно изненадание и сухазарта. Преподреждам си приоритетите, нали? Аз този човек го бех отписал сега вече, някакъв други неща. Ще трябва да внимаваш. Страхотен актьор, и Янеца, и всички останали, които участват в клипа. Страхотен режисьор, Валери Милев. Аз така стана ми навик вече да постоянно да обяснявам, че аз наистина нямам заслуга за тия клипове, защото нищо не разбирам от правенето на клип. И винаги се оставам в ръцете на режисьора. В случая Валери Милев направи този клип. Той подбра тия актьори и съответно те направиха всичко. Аз смятам, че ако тая песен има успех, то може би изцяло е заради работата на режисьора, заради работата на всички тия актьори, на хората, които участват. Любопитно ми е сега с този прякор твой, притесняваш ли се от Валери Симеонов? Да не те национализира и от народен будител да станеш държавен служител? Забелязваш ли как, говорейки за стомашното разстройство от Тайланд, по естествен път разговора стигна до Валери Симеонов? Можем да ти измислим друг прякор. Аз май знам, че ти не си го харесваш и Цуказарта толкова. Но може бендът да предложи някой. Не, просто не го харесвам. Аз не мога да го понасям. Тоя прякор, но... Ицо рулетката. Ицо рулетката важи. Извез. Вегаса. Рулетатиската. Ма не, момчета, трябва да бъде извън хазарта, за да спасим човека. Иначе ще си отидеш при Валери Симеонов. Абе, не знам. Човек не може, каквото си направи сам, никой друг не може да го направи, но аз наистина не го харесвам. Говорил съм много пъти, не го харесвам то прякор. Никога не съм играл хазарт. За мен това е невероятна тъпотия. И отвъд сериозността на тази тема, която в последните дни се обсъжда, която е, нали, много по-дълбока и никак не е смешна, аз мога да кажа, че дали ще бъде държавен или частен, аз така или иначе никога няма да игра и не съветвам никой да го прави. Понеже това е невероятна глупост. Освен жури в талантите, ти си бил, знам, и жури в Rap Battle някога. Това беше преди много време. С Пенс ме покани във Варна на един батъл. Да, имаш и такъв случай. Чувал ли си за MC Грека? MC Грека? Да. Не съм. Не си чувал за MC Грека? Сега, това, което ще помоля да се случи, е, че ти сега отново ще влезеш в ролята на жури, на Rap Battle, обаче, и ще оценяваш един талант, даже не един талант. Два таланта и накрая ще си кажеш тежката дума. Добре, за паричките не се разбрахме само. Под дивана можеш да намериш всичко, от което имаш нужда. Трохи и стотинки. Най-вече. Викнал съм най-върлото MC, което най-вероятно сега ще ме унищожи. Дами и господа, искам да вдигате много шум за Матю Стоянов. Жлъч! Николайчо Цицеридис.
Дойдох из невиделица, за да не можеш да ме видиш. Ще продължа. Сега си като статуя Фатина, не можеш да се движиш. Не ме гледай тъпо, а поседни и похъпни чипс. Евала, продаде се. Сресан си като стар ерген. Облечен си като депутат от ГЕРБ. Поне да беше взел златно Бентли. А сега старото ти Пежо отзад и не си го мил по-отдавна от колата от Дони за пяса с Нети. Самочувствие на цар. Ама не, не, чак, не го дръж така, защото ще направиш пик. Е тука. Още се учи. Да, окей. Okay. Самочувствие на цар. Ама с китайска корона. Мислиш се за звяр. Тук си дивеч на котлона. МС Грека е господар и на ефира и на трона. Жлъчезар е помияр, получаваш хлебче с два пирона. Окей, аматьорите са симпатични, но да. Господин голем водещ, чувам нещо, че искаш да си. Но пич, ти си шит. Дали си само частично плешив? Чакате години умора, ядове с хиляди хора. С шигички за вафли ли ще размиваш купона? Некой ден, като направиш 3 стотинки от напъната сатира, се сети за крака ми как ти е бръкнал в багажника. Некой ден, като тръгнеш да си учредяваш партия, ще съм надвиснал на тебе като митичната харпия. И няма само да ме гледаш чики-пики и да не си посмял да обидиш таратора над задзики. Баща ти е добър художник, а приличаш на леке. В Борово държиш заложник. Гена, направи ми песен, братле! Ще те надена на триножник и ще ти пея на уше. МС Грека е животно, плюнка пълни бялото море. Мацио Стоянов, жъч, дами и господа! Радо се това, Ники. Е, това е твоето място. Е, събрахме се. Много ми харесва този микрофон, няма да го ползвам повече. Не, ти трябва повече. Няма повече рабатели, защото ще ремонтираме студиото. Исни ми от рабатели. Рабателица, от живелица. Така ли? Знаеш какво правят вече? Не. Шушукът си зад гърба, кой си е взел по-шарена тениска. Е, затова Ицо е с бяла тениска тогава. Ицо с една... старата школа. Старата школа. И сте били в старото школо Енгедек двамата? Това е едно от общите неща, които ви свързва. Носиха ли се легенди за Ицо Хазарта по коридорите на училище, когато беше ученик? Да, има легенда как се е родил... Как съм изкарал 5 дена всеки ден на училище. Не отговаря на истина. Ами ти! Всъщност, Матю, причината да бъдеш тук, едната причина да бъдеш тук, защото аз така поисках. Втората причина е, че на 14 февруари ще се случи най-романтичното събитие на света. В София ще имате общ концерт. Абсурд, жлъч, хомлес. Искам да заведа гаджето си там. Трябва да си намеря гаджето обаче за тази цел. Аз искам да кажа, че покрай концерта, който правих в НДК, концертите на Абсурд, отклонявахме поканите през есента и през зимата. Всъщност Абсурд не сме правили нищо в София, не сме имали изява вече може би близо половин година. И за първи път ще бъдем с жлъч на една сцена, и с Homeless. Нека заповядат всички в на 14 февруари. Партито ще бъде цяла нощ. И мисля, че много любов. Мисля, че да, по-любовно място няма да има в страната. И спомена правилно концерта си в зала 1. Майче, това е първия рап концерт в зала 1 на НДК. Не мога да се сета за друг. Веско Маринов, ти се сърди малко, мисля. По принцип, в зала 1, то виж, ние това сме в зала 1. Аз, Лили,
Веско, Васко. А, не искам да се фукам, но аз съм бил 6 пъти там. Не се фукам. Не, изфуках се. 6 пъти. Нищо. Заедно с моите колеги. Нищо да е. Кажи си, кажи си. Е, аз бех без моите колеги. Сам беше? Да. Сам на сцената? Е, имаш и 3-40 жени. Било ти е по-приятно. Беше много хубаво. Беше много страхотно, да. Билетите се продаваха десетина дни, десетина дена преди концерта. В резултат на това няколко хиляди човека решиха, че сега е момента да си търсят билети, но нямаше. Абе, беше супер. Много съм доволен и много се радвам и благодаря на хората, които ме подкрепиха. И ние благодарим много. Задръжте си всички мисли, защото не мога да издържа повече следващия ни гост да чака. Ицу, тя има нещо, което ти никога няма да имаш. Златен Орфей. Сори. Да посрещнем, дами и господа, с бурни аплодисменти и красивото лице на естрадата. Извинявайте. Вдъхновителката на няколко поколения българи. Певицата Нели Рангелова! Божествена, прекрасна! Демитена Черва, здрасти. Ето това е нещо, което не се вижда всеки ден, не се вижда никога, всъщност. Не, друго исках да кажа. Да? Няма да плача, няма да моля, няма да искам. Тази песен? Това е старо, аз съм го забравил вече. Старо, най-гледания клип, сниман в туалетните на НДК. Песента е на Деско. Между другото, това беше един от най-гледаните видеоклипове. 2 години го въртяха. Там имаше и джендър, и травестити, и секс. Имало е всичко. И всичко. Сега вече няма да се върти това нещо. Много е скандално, както се казва. Напротив, сега въобще няма да направи впечатление никому. Вече е нормално. Да. Вече е нормално. Всъщност, хората си мислят, че ти нямаш нищо общо с рапа, но това не е точно така. Ти си много генста. Ами не знам, да, да, Матио! Че... Да, Матио! Сега... Ти бил ли си в ареста, бе, Матио? Бил ли си зад решетките? Не ли толкова съжалявам? Нали се държаха добре с теб? Много добре се държаха, обаче му оплашиха, че ми пратят едни другарки, които само с жени контактуват. Ама това е истина. Аз съм била наистина в затвора, в Штутгарт, в килия, сама. Е, ние в Штутгарт целата младост си изкарахме. Да. А после колко затвори съм пяла и в женския в Сливен, и във всички мъжки, които има. Но рапа, наистина, аз много уважавам хората, един които дует, го правят. Даже много, три от това да бъде Ицу Хазарта, Жлъч и Нели Рангелова. Това вече ще бъде най-гледаният. Ами той едва ли си пада така по толкова млади тинейджърки като мен? Аз бих се съгласил. Неговият така таргет, мисля, че е по... Въпреки, че Ице... Да. Цял живот... Е, ти си израснала цял с твоята музика, нали? Цял живот... Сериозно нещо искам да кажа, той не ми дава възможност. Цял живот, пиленце, съм била влюбена в теб. Знаеш ли? Мисля, че това е точният момент да ми го споделиш. Ето, всички чуха. Ама и между другото... Матио, ти пречиш според мен. Зная, че съм между двама им. Да, абсолютно. През цялото време е такова. Добре, че си тук, защото иначе не знам какво ще да се случи, но... И една възглавница има. Ти си като катедралите с годините, ставаш все по-красив и по-красив, Бейцо. Много те харесвам, наистина. Много благодаря. Вече ревнувам. Завиждам. Ревнувам вече. Дано не ти гори по-бил в момента. Ами чакай сега. Кажи нещо хубаво и за мен. Да, здравей. Не си израснала с мен, със сигурност. Сега, то обаче си 2 години по-голям от сина ми, няма да го коментирам. Не го защото аз съм млада. Много млада съм го родила. На невръсна възраст. Така, но... Чухте, че пееш хубаво. Понякога. На Ицо целият текст си спя.
има нещо вярно в това. Така, слушам ти някоя моя песен случайно да знаеш. Да има бум, бум, бум. Да има много шум. Е, на мен е само бум, бум и трябва. Още един изпит. Още един изпит, давай. Мой стих. Мой стих. Тарата тих. Ето. Тарата пара. Ето, разчитам. Стих. Мога да си измислям текст, обаче. Пак ни я върни любовта. Значи, Нико, другия път пишеш ти червена точка, другия път поне един текст да научиш на някоя моя песен, поне един припев, нищо друго. С Георги Христов, като дойдете на гост. Може и с Георги Христов. И ще пеем среща в пет. Между другото, той вчера имаше рожден ден. Да е жив и здрав, Георги Христов, дами и господа. И... ще ти съдействам. Благодаря ти. Да го покажеш. Облеклото ти, представям си, така може ли да бъдеш облечена по времето на соца в някоя новогодишна програма на БНТ? Не. Не? По никакъв начин. Какво ви правиха тогава? Зашиваха ми деколтето непрекъснато. Безсрамници. Въпреки че, държа да кажа на хората, които не знаят, аз винаги съм се падала с деколтето до кръста. Така обичам. Въпреки тогава още не се бях развила, нали? Да. Бях млада и не бях пораснала. Та, кога се случва тогава? Ми малко по-късно порасна. Сега има развитие. Да, има. Сега имам развитие. Но най-редовно хора ми заживаха до деколтето от кръста до тук. Но това не е нищо пред това, което се случи, когато дойдоха за една новогодишна програма, едни световни звезди. Как им беше името? Те с брадите... Зизи Топ. Зизи Топ, да. Да. И Младен Младенов, светла му памет. И той вика, о, тия с тия бради, с тия коси, бе, как ще ги снимаме? Това е абсурд. Постригаха ги, обръснаха ги, сложиха ги на сцената и в момента, в който видя колко нещастно изглеждат, сложиха им перуки и им залепиха бради. Е, това е. Е, това е. Дами и господа, сега е време за реклами, а след паузата всички заедно ще направим една война. Заредете си телефоните, защото предстои нещо наистина вайрал. Връщаме се веднага! Абсолютно никога не съм си представил, че ще кажа това, но тук до мен са Ицо Хазарта, Жлъч и Нели Рангелова. Сега пред вас има една симпатична маса с карти, които са по-големи отколкото трябва. Играта е много проста и обикновена. Четворка за белот почти. Всеки от вас тегли карта и според това каква карта има, той трябва да направи нещо. Най-ниската карта губи. Теглете. Най-ниската губи. Аз въобще не играя на карта. И приема предизвикателство. Сега аз не тегля първа. Ти си първа. Ти си първа дама. След това Матио и след това... Какво трябва да направя? Сърчице. Да спечелиш, очевидно. До ден днешен това за мен е сърчице. Другото е меродийка. Квадратче. Аз до ден днешен хора така и не научих кое как се казва. Това е... Матио трябва да изтегли и... Ицо трябва да изтегли. Но всъщност разбрах, що се сложи от това столче тук, нали? Това е маса. Да ми отнемеш гледката. Ицо, това стива. Добре, чакайте само малко. Играта, аз не обясних правилата. Всъщност, асото е най-ниската карта. Асото е най-ниската карта и предизвикателството всъщност трябва да бъде... Да, това са правилата на цитиритката. Той цитиритката е... Много тегъв тип, когато си играят карти. Много тегъв тип са това. Но трябва да разкажеш срамна случка на сцената. Срамна на сцената? Срамна случка на сцената. Или може просто срамна случка. Колко да е срамна? Сравнително. Ама на мен ли да се е случила или на някой друг? На абсолютно тебе. Добре, защото за други знам по-срамни случки. Знам. Ма твоя срамна случка. А сото така се произнесе. Моя срамна случка на сцената... Може да не е на сцената. Не е на сцената, хайде. Хайде, може да е в друга държава даже, да не е на сцената. А, виж, тук имам срамна случка. Но, за съжаление, годината е
Не искам да я казвам, че те не си бил роден тогава и нищо няма ти говори. Аз в полгодина не съм бил роден, не се притеснявай. Но тогава... става въпрос за първото ми пътуване в Америка, на което така ми се случиха много неща. Освен, че спечелих и гран-при на фестивала в Нью-Йорк, че станах почетен гражданин на Канзас, каквато съм и досега. Но детето от Монтана, Нелито, на 22-3 години, това му е първата страна. И ни настаняват в хотел от летището. И нямам и багажа. И аз викам край. Тя ми откраднаха куфарите. Откъде да знам сега, че хората ги носали там в Монтана? Не ни ги носят така вкъщи. До тук добре. Ами сега влизам в банята. Гледам тя заредена, викам край. Тук някой си я забравил вещите. А аз кога съм ходила преди това на котели, освен на Слънчев бряг на Златния Орфей преди това, ама там такива зареждания няма. Но най-големият парадокс беше, когато аз 10 минути не мога да си пусна душа в банята. Защото не знам как. Аз не виждам нищо. И не виждам въобще какво става. И в един момент просто се надвесих и то шурна отгоре върху главата ми. И така и не можах да разбера точно как трябва да се нагласи всичко. Но вода потече. Дойде и охраната на хотела, защото се оказа, че съм наводнила половината коридор. И въобще някакви такива много... Но най-смешно беше, момчета, преди да ми дадат паспорта, ме извикаха на инструкция. Все пак годината беше 82-ра. Инструкция за душа, извинявай. Кой е ходил тогава, кой е ходил в Америка? И тогава ми казаха, че първо с българи под никаква форма на тя да разговарям, защото това са потенциални такива заплахи за нас. С афроамериканци също, даже като ги видя, да отивам на другия тротуар и винаги да си стискам силно чантата под ръка, под мишница и най-вече паспорта да си пазя. Ако видеото ти хареса, натисни палеца нагоре. А за да си сигурен, че няма да пропуснеш нищо от шоуто на Николао Цитиридис, натисни бутона Subscribe и удари камбанката. И още нещо много важно. Целите епизоди на шоуто можеш да гледаш отново и отново на BTV+ BG. Шоуто на Николао Цитиридис. От сутрин до вечер. Винаги.